Последния ден тук. Нищо почти не се чува. Седнахме да хапнем в най-близкото кафе. Поръчахме си палачинки с и яйца, не палачинки с яйца. И точно срещу църквата, на която се качвахме на кулата. И нещо видим какво ще правим. Мислям повече да обикаляме, грее слънце. Трябва да видим как се чекираме, понеже има нещо проблем с сайта на Lufthansa. И така, нещо да кажеш? Събуждам се с някакъв бит. Да. Малко сме като колоните. Доста е силно, ама явно това е стила на това заведение. Това е някакъв монумент, който прилича буквално на стена и се чува това е. Трябва просто да прочета малко. Паметникът е сравнително нов, посветен на жертвите на съветската окупация на Латвия. Нощта между 13 и 14 юни 1941 година над 15 000 души са депортирани без съд към лагери и заточение в СССР. Това е първата коледна елха. Тук е стояла и предполагам и тук стои следващата. Сега ще видим. Първата декоративна коледна елха в Рига 1510 година. Това е музея на окупацията. И това е двете къщи на черноглавите, които след малко ще влезем да разгледаме и да научим малко повече за историята. Тук всички са се научили да си носят такива стикчета и си правят снимки. Вече този социален експеримент. Може ли да ни снимаш? Ето, доста са красиви. Обиколката започва от подземието. Това е единствената автентична част, оцелява от 14 век. Тук са се съхранявали подправки, вино и други ценни стоки за търговците. Интересен факт е, че гостите е трябвало да спазват строги правила. Например, да не ругаят и когато се разхождат с чаша, да я държат покрита с ръка, за да не разлеят и да не се подхлъзне някой. Сградата е построена през 14 век и всъщност не е била дом, а по-скоро място за срещи, търговия и празненства. Нещо като клуб и бизнес център за своето време. Името идва от братство, наречено черноглавите. Сдружение на млади, неженени мъже, търговци и собственици на кораби, които били предимно чужденци и работили в Рига през средновековието. Те имали огромно влияние върху икономическия живот на града. По време на Втората световна война през 1941 година къщата е била разрушена при бомбардировки, а през 1948 година съветските власти окончателно събарят останките й. Днешната сграда е възстановена през 1995 година по исторически чертежи, снимки и археологически данни. На горните етажи се намират красиви бални зали, където са се провеждали приеми, концерти и срещи с важни гости. Днес там могат да се видят изложби с сребърни съдове, исторически предмети и възстановени мебели, показващи колко влиятелен е бил този търговски елит. Интересното е,
че и в по-ново време сградата отново има представителна функция. Когато официалната резиденция е била в ремонт, латвийският президент временно е използвал къщата за държавни приеми. Това не е просто предито. Защо ми стоят пред вратата? Света зала е това. Да. Балната е там. Сега черната котка. Там горе. Легендата за тези котки на покрива на тази къща е, че там е живял богат латвийски търговец, който искал да стане член на престижна търговска гилдия на страната. Обаче те не го приели и в отговор на това той поставил котките, така че задните им части да са насочени към сградата на гилдията. Това е било прието като открита подигравка с елита на града. Тримата братя е комплекс от три исторически жилищни сгради, разположени в стария град на Рига. Най-вляво е най-старата къща, построена още през 1490 година и е една от най-старите каменни сгради в града. По средата къщата е построена през 17 век в ренесансов стил и третата къща е построена в края на 17 век в бароков стил. Повечето къщи в града са защитени от ЮНЕСКО. Тук може ли да се влезе? Може ли да се влезе? Нали, като музей, като преден. Сигурно може да се влезе. Ама ние може Да не можем.
сега някой от трамвайте. Да ходим. Ето там, библиотеката. Изпуснахме вече един. Тук релсите се забиват по моста, няма друг начин. Ама положението не го даваше, докато се осъзнае вече беше минало, така че чакаме следващия. Не е много студено. Просто не съм си шапка и ми тухам глава. Направихме разходката, имаме още 2 часа. Полета ни е в 6 без 10. И 3 часа ще си хванем пътя за летището. Имаме някъде 40 минути с автобуса до там. 22. Да, сега не знам, това май събота и неделя. Може би това е... Ето това за летището, взема ли го за нас? Да. Има едно такова старо видео с едни шотландци, дето асансьорът е с гласово разпознаване и шотландците се опитват да кажат 11. 11. Защо да пушва на асансьор така? Ау! Вау! Голямото. Окей. На 12 етаж, как е проектирана сградата. Ние в момента сме и тук в върха 12 етаж. Изглежда като планина. От тия точки нищо не се вижда. Най-високото. Значи, може да кажем всички японци, китайци идват тук да снимат. Абсолютно всичко снимат, по няколко пъти. Те се снимат много. Нали? Японци и китайци. Малко инфлуенсъри. Да, и тук ние момичета се качиха буквално само за снимки. Гледахме само това правят. Поздрави за тати, взехме му табелката. Тригъл. Това беше цялото видео от пътуването ни в Рига. Ако видеото ти е харесало, можеш да ми пишеш, за да ти изпратя един от тези книгоразделители. Първите 4 ще получат един сувенир от нас.